Нека да поговорим малко за ъгъла на долната челюст. Трябва за нас да направим много хубава визуализация на тази област, за да третирайки да сме екстра прецизни. Ние ще си очертаем контурите на самата мандибула и ще започнем да имитираме този ъгъл. Ако има прозиращи капиляри, Да, орбитално, как се процедира? прозиращите капиляри имате в предвид в зоната на долния клепач. Ние абсолютно процедираме както си процедираме с масните пакети. В дадения случай не сме обсъждали капиляри или каквото и да е. Работейки в дълбоките слоеве и възстановявайки липси в масната тъкан по средата, ние по никакъв начин не засягаме повърхностни капиляри, особено ако можете да ползвате техника с канюла. А в него угари по лицето, противопоказание ли е за такъв тип процедура? Като цяло акне вулгарис е възпалително заболяване, което е предизвикано от размножаване на многото бактерии. Може би аз бих избегнала в активна фаза да манипулирам такъв тип пациент, за да по някакъв начин не предизвикна възпаление да се разпространи посредством нараняване на повърхност на кожа. Боли ли ви? Мъничко. Аз в ретроградна техника оставям малки болусчета, там, където съм си ограничила края на долната челюст и връщам малки количества, запълвайки ето тази празнина, имитирайки долната челюст. Това, което ми помага, е инструмент канюла, за да не направим посиняване или травма. Виждате ли? Края на канюла, края на долна челюст. Оставяме малки количества. Колко милилитра е всеки болус? Много малко да ви кажа, по-малко от 0,1. Защото моята цел не е да разширя лице от предна позиция, а буквално да възстановя хлътване и да имам една и съща повърхност без вдълбване на тъкани навътре. Вижда ли се как променя се релефа в тази област? Или само виждам аз? Чудесно. Така, ние нарисувахме в дълбокия, по възможност дълбоко към кост, защото канюлата не може директно да перфорира мускула, но много дълбоко в подкожието сложихме малките болющчета и лекичко ретроградно запълнихме а, направления на ъгъла на долната челюст. Това, което ще направим, ще изравним и този контур. Отново, вече в хоризонтална проекция. Така, тук е препоръчително да минавате по възможност по долния край, за да не разширите лицето на пациента. Аз съм стигнала до място на хлътване, което е добре видимо под моя пръст. Това е мястото, където приключва дъвкателния мускул. Защо не препоръчвам, виждате ли ми края на канюлата, да пипате в тази област с игла директно в фосата? Защото точно на свършване на масетера или дъвкателния мускул, на мястото, където е хлътването или костния ноч, излизат фациална артерия и вена. И в никакъв случай не искаме да ги емболизираме или притиснем. Затова ще процедираме с канюла и само с канюла. Защото безопасност на нашия пациент е на първо място. Напишете как обичате да коригирате лицата вие, с канюла или с игла. И какъв метод предпочитате. Кое? Да прочетем. От какъв ъгъл се прилага? Имате в предвид канюлата ли? Канюлата върви все едно паралелно с долната челюст. Абсолютно в дълбоките слоеве на подкожието.
възможно близо до кост, колкото позволява самата канюла. Ако беше въпроса и съм отговорила и съм ви разбрала правилно. Как сте? Добре. Добре. Това, което ще направим, ще продължим да коригираме горната част. Сега, запълвайки фосата, темпоралната. Това, което ще искам да ви спомена за темпорална фоса е, мисля, че дори на камера е видно как нашата суперфициална темпорална артерия, която върви пред ухото, започва да излиза на повърхност в областта на темпората, дава повърхностни клонове, които захранват посока на чело и окосмената част на глава. За да не направим притискане на съдове в тази област, трябва да влезнем между двата листа на нашите фасции. Трябва да влезнем между двете фасции. С окото може да видите как се прави, но мисля, че е най-добре да се практикува на живо, защото това е малко по-трикав момент и може би не бих ви насърчавала да го правите самостоятелно. Ще ви покажа как работи това и доколко е ефикасно, но по-скоро би било добре първоначално да го напипате с някой, който е до вас и ще ви го покаже.